Здравейте, уважаеми зрители на Код Хелт, здравната телевизия на България. Все още съм Еленко Ангелов, а това е шоуто Реалност. Което може да го има, може и да го няма. Точно както котката на Шродингер. Защото отказвам реклами на банки, като станат нормални банки. Ако продължават да са лихварски къщи, не желаят такива реклами. Аз съм първият човек, който съм рекламирал Лимец и много други здравни неща. Възползвайте се от това. Е, бях рекламно лице и на много известна марка водка, но се пие умерено. Кило, две нея се правим на маймуни. Монолога ни, без стари смешки, монолога не ще бъде за приятелството, защото гости ще бъдат хора от много близкия ми вътрешен кръг. Шоуто си е мое, си шка, на който си искам. Виждате ли тези парченца пъзел? Всеки един от нас е играл с пъзелчета. Какво искам да ви покажа? Какво искам да ви разкажа? Ще направя следната аналогия, както на това парченце пъзел. Прилича на човече, нали? Има 3, 4 до 5 други пъзелчета, които могат да паснат идеално. Това може да пасне, ето така леко го насилих, но това не е правилното парченце пъзел. Това е красотата на живота, че по време на този пътешествие, нашето пътешествие, ние не сме посадени дървета, ние срещаме хора, прегръщаме се, удряме се, обичаме се, разделяме се, режем се и продължаваме. Но има само 4-5 парченца пъзел, които ще паснат идеално. Те могат да бъдат родителите на нашите деца. Ние да бъдем родителите на нашите деца, разбрахте ме. Това могат да бъдат приятелите, с които можем да си кажем всичко, да доверим всичко. Да знаем, че все едно го доверяваме на себе си. 4-5 човека са. Това е вътрешния кръг. Правете разлика между приятели от вътрешния, по-вътрешния и най-външен кръг. Пак си ги наричате приятели, но тръщате ги по-настрана. Същото е, не само кръвта създава тази връзка, а точно това уникално пасване. Млъквам, защото гостите ми са толкова готини, както съм ви обещал да кана само готини хора, и стига с тия конспирации. Няма предаване без конспиративна тема и факт. Аз не мога да преповторя старите си предавания, не е нужно. Вече всеки е отворен, всеки си пише с името и снимката, което е прекрасно. Това предаване, Реалност, шоуто Реалност, има за цел да ви показва модели на поведение, не да ви ги налага, ако щете. Показвам ви супер готини хора, супер готино отношение, както ви се хареса. Представям ви моите много скъпи на сърцето ми приятели, Таня Кунчева. Таня, здравей. Здравей, Ленко. По Кунчева няма как да не се сетите. Особено Ясен Бандра Штудов веднага ще направи паралел с Васил Кунчев, апостол на свободата. Ти си негова роднина, носиш. Да. Негова фамилия, във вените ти тече негова кръв. И май брадър Диого. Здравей. Диого от Бразилия. Да. Аз не скрих, че ние сме приятели. Еленко, какво се ста амигос, димайс? Сейн. Много брати. Обичаш ли ме? Обичам те много. Колко? Сега ние с Диого си говорим на емоционален английско-бразилски-български. Диого е човек, който не просто е влюбен, а обожава България. Все адора България. Но се ама, май за адора България. Амо. Аз бога, бога. И бога. Да. И си влюбен и обичаш кръвта на Левски. И все да. Ама, в сангри до Левски. От колко време си в България? Колко ти е посетък? 4 години. 4? И 3 месеца. От колко време е любовта ви? Аз съм приятел 3 години вече с вас. 3 години. И малко. Ти си вишис инженер. В България казвам, имаме вишо. Екс-инженер. Но ти си работил върху много сериозни проекти, инженерни проекти. Да. Инженерия. Да, номинира сам. В миналото инженерство. Аз съм виждал негова снимка с костюм, офис плъх. Ели... Няма раста. С фото, към тудо, си, офис, ди скриторио, но те не раста. Не, no, no, ми хареса. Ми хареса и ложи, е ти идваш, Диого, идваш в България. Как попадна тук след бърнаут? Много се шегуваки. Депозим бърнаут, типо. É, foi coisa de Deus mesmo. Eu sempre busquei. Já era a outra vez, é, sabe? Срещаш Таня.
Си. Да. Аз съм после. Таня има уникален талант с езиците. Тя преподава, има школи, училища, как е по-правилно се каже. И двете. Школа е по-стара българска дума. Що ти да си гениална в езиците, но твоята специалност ти последно ниво, бизнес ниво, всякакви нива ти преподаваш и на бизнесмени, и на ученици, и на всеки един човек, който иска да подобри английския си. Да. Основната ми специалност е английски. Ти си много добър учител. Благодаря, за колко време научи португалски? Ами, за няколко месеца, но аз имах основа от университета, учих латински, преди да. Това ходих на курсове по испански. Те са близки. Всеки следващ език. Защо този инженер ми се разсърди, когато го представях на мои приятели, че е архитект? Porque você ficou nervoso com ele, porque ele quando ele falou para seus amigos que você é arquiteto. É porque o arquiteto e o engenheiro nunca combinam. Защото архитектите и инженерите не се... Аз мисля, че е само в България това нещо. Или pensava que isso só na Bulgária. За да не съм го условен, понеже знам колко много обичаш България, предстои ти дует. Ти имаш участие в много хубави и най-обикновени клубове в България. Ти си желан гост в много скъпарски, баровски сватби и обикновени сватби. И се раздаваш наравно. И въсета, и главно с тодос, май, и главно да излушу, и не май си. Оля, ел. O músico, ele não escolhe público. Vixe, o musicante, ele não se inspira público. Ele leva alegria para qualquer tipo de pessoa, той qualquer classe social. Ele раздава щастие e избавление. Аз съм го виждал как се раздава и за 2 лева и за 2000. Sim, você fez a mesma coisa de 2 лева и de 2000 лева. Його ти получи покана от любимците ми сленг. Вечна памет на Дими. Dimi, ти направи кавър на един от най-големите български хитове Мой свят. Мой свят и португес. Sim, é porque a música que mais me tocou, sem eu saber a letra. Музиката, която най-много ме докосна от българските, без дори да разбирам думите. E eu procurei a tradução para português e fiz uma versão parecida. Потърсих превода на тази песен на португалски и направих моя версия подобна. С същото послание. А у месажа ме, а мезма коза? А месажа мезма. Можем да чуем за минутка и половина специален поздрав за зрителите на Код Хелт? Айде. Танче ти ще се включваш. Беш прекрасно. Само на припева. Estou aqui, agora vou viver. Não me importa mais. Eu quero é vencer. Já que estou aqui, agora vou falar e encontrar onde eu queria estar. Estou aqui, eu quero é viver. Não me importa mais, eu quero é vencer. Agora vou falar e encontrar onde eu queria estar. Mois viat, ogen vovodata. Mois viat, piasek vovrakata. Много красиво. Сигурен съм, че Дими ни пляска отгоре. Пляскаме и ние на Дими. Благодаря ти, брадър. Сленка чуха неговата версия и го поканиха да направят заедно. Аз си спомням, че на едно неговите участия снимах и пратих на Ива Екимова и тя много се изкефи. Ивче, целувки. Диого, липсва ти със сигурност сцената. Você está faltando agora lá a música de audiência, de show? Sim, é uma época. Но понеже сме здравна телевизия. Você sabe que esta televisão é conectada com saúde.
тема. Си. Какво се случва? What's going on? Бразилска мутация на телевизионната пандемия. Какво се случва? Запознати си? Бразилски ген. Има ли паника в Бразилия? Си, и в света? Eu li muito pouca coisa a respeito disso, mas o que eu... Eu fiquei sabendo é que o vírus conseguiu uma mutação devido a ser um país tropical e com excesso de pessoas muito próximo. Разбрах, че вирус се мутира в Бразилия, тъй като това е тропическа държава. Но е свързано с климат. ДНК-то на бразилците. Исо е конектадо кон ДНА до бразилерус. Да, свързано е. Значи до сега лошите бяха китайците, сега лошите са бразилците. Окей, а генетика бразилера, ела е ма генетика мундиал. Генетиката, бразилската генетика е за много, тя е световна, там е микс от всякакви... Виж, нямам право, след като нямам медицинско образование, въпреки че съм психолог 20 години, но живеем все още в свободна страна, въпреки че сме на 111-то място по свобода на словото. Уважаеми зрители, скоро тази лудост ще свърши, всичко това е един тест за интелигентност, който за сега не издържаме. Танзания е пълна с хора от целия свят. Танзания, Малдивите. Шея, до черни чували да има. Спирам. Малдиви. Диого, защо ти и твоите приятели, които много обичам, два пъти, не ми, три пъти, постоянно пропагандирате аз да не хода в Бразилия. Колко опасно е било. Как да не се къпя? Че има една специална рибка. И ти обещай ми, не ходи в Бразилия. Обаче аз ти обещах. Аз няма да пипам бели, ти няма да пипаш мулатки. Какво е толкова опасно в Бразилия? Защо да не се къпа? Eu não convido você pro Brasil. Porque eu te conheço há bastante tempo. Виж, не те каня в Бразилия, защото те познавам доста време и малко ти се страхуваш. От какво се страхувам? Много. Че ще се ожена там. Да. Ке вай фика ла, ди каза. И депоис ке очи контей собри о пеш. Кажи каква е тая рибка. След като ти разказах за рибката, например. Може ли Танчето да ми разкаже, ти беше ли чула за тая рибка, която той ми обясня, че когато, уважаеми зрители, се къпеш в бразилските водоеми, има една много лоша микроскопична рипа, която влиза в уретрата на мъжкото достоинство и се налага като братя Лошовски да режете наденицата. И затова като малки ми разказва, че се къпали с презерватив. Да, въобще хората. Ами виж, тя в Бразилия има... Презерватив и се къпеш. Нямам проблем. Изключително много опасни животни, които ние дори не можем да си ги представим и от всяка да дебнат заплахи за здравето. Но помниш ли тази случка? Бяхме бразилска компания. И една от прекрасните дами питаше, бе, тук на Боровец ли бяхме? Тук има ли крокодили и някой се избазика? Би ли разказала? А, да, ами да, наистина, там от всякъде дебнат някакви опасности, свързани с отровни животни, наистина по-специално. А той като странджата? Бяхме, моля? Той като странджата събира всички бразилци, храни ги, пои ги, свири ги. Свири им. Той обожава да има гости. А това е странджата. Толкова можеше нахрани целия свят. Просто... Хилдърт, Майкъл Джексън. Да, сучката беше смешна. Ние всъщност не бяхме на Боровец, бяхме в София, в парка на Едитейки. Да, и нещо като барбекю си правихме. И почна да се стъмва. И едното момиче почна много да се притеснява. Ма ние сме навън, като се стъмва. Айде да си ходим. И аз си казах, при спокойното няма никаква опасност. И Диого и каза... няма опасност. Той има тук крокодили и тя... Крокодили! И е така си дигна краката, супер изплашена. Къде стига, ври, крокодили в центъра на София. Но тя просто по инстинкт толкова... В момента, в който залезе слънцето, ги обхваща ужас, че са навънка сред природа. Колко се радваш на снега? Много. Въсъй гост, ади не е, бе. Моето. Много. Shiny of the rainy day. I can't give a lie. Jamaica. In ice. In movie. С Диого, когато сме заедно, неговите приятели играят в Лудогорец. Да. Само Лудогорец. Те те спират, снимате автографи. Да, едно мой приятел. Моята женчите пара на Аруа. Да. Спомняш ли си, спираме на една бензиностанция, купуваме си там кафенца и двама, ама много дебели сотаджи. Да.
нали знаете, че не сте истински полицаи, сотаджиите, с най-големите уважения. И те как се възмутиха, понеже той ходи с екип на Лудогорец. Да. Помниш как се възмутиха? Колко пари дадоха за него? А той няма нищо общо с футбол, освен че е приятел с тях. Какво казаха? Колко пари водата той пуши? Гледай го, спортист си пуши, да. Милионер. Една, на Боровец. Айде на фото, ти Лудогорец, в не. А той какво каза за мен? Той моя мутра, схода като охрана. Частна охрана, Диого, смята, разкажи ми за Чико Ксавиер. Аз го открих сравнително наскоро. Чико Ксавиер, уважаеми зрители, е... Няма как да не го сравна като с Ванга, нали, това, което е Ванга за нас. Ситен Ванга е ома муле бугара, ке е типо игла до Чико Ксавиер. Чико Ксавиер е велик феномен, написал над 400 книги с провери го с над 50 милиона продадени книги. Е, у Чико Ксавиер е консидерадо, у изкритов. Дал е всичко за благотворителност. Той е медиум. Знам колко рационални хора се подхилкват. Този човек е написал книги под формата на автоматично писане. Най-великото и най-любимото ми нещо е Нашия дом. Как е на бразилски? Но Солар. Но Солар. Да. Филма е велик. За само една скоба ще издам. Не за живота му, Танче. По-скоро за живота на доктор, с който той има връзка и пресъздава историята на доктора. За следващия му живот, след смъртта на този доктор. Толкова бях потресен, че скобата, която отворих, че много преди да гледам, аз съм сънувал много тези неща, но затварям скобата. Ти си седял на крака на Чико Ксавиер като малък. Баба ти е била приятелка. Синко, ке, а мия во... Ela é europeia, foi para o Brasil muito nova. E ela veio de uma fase muito difícil, que a Europa estava passando por guerra. Quando ela chegou no Brasil, ela buscou fazer muita coisa social. Só um segundo, que eu estou preocupado com as coisas. И окей, шега на Бразил. Бразил и прокурор, фази муйта коза социал. И в Бразилия тя е така потърсила начин да направи много социални неща. Тя била много социална. А сега личност, се сещам, като... тя ли е била с неговия дядо нацист? Не. От другия му род, той има дядо нацист. Ами при него като происход е много така мултинационална. Единият му дядо германец. Той твърди, че германец, който е нацист и избяга в Бразилия след Втората световна война, за мен озадачаващо е, че всъщност този дядо нацист има еврейско име Розенберг. Много усука на конспирация. Не знам дали знаеш, че често евреи всъщност през Втората световна война са прикривали истинското си име, да кажем, взимали си фамилията на жена си, която е еврейка или друга. И са влизали в армията, за да не бъдат гонени и преследвани, те са се представили за нацисти. И по само този една секунда начин да направя, телепатична връзка с Янсен Вандер Штрудел, който в момента сигурно ни чува. Искам да чуя телепатично. Янсен, е това вярно ли е? Не го познавам, дядо му, честно дума. Дядо му не го знам. Получихме отговор, благодаря ти, Янсен. Той сигурно има поредния си Штрудел. Танче, искам за Леске. Ще продължим. За Чико Ксавиер, но самата ваша комбинация, ти си потомък на Левски, кажи ми някоя история, която не е толкова популярна, която твоя род разказва, освен че носите Кунчев, даже бат, чакай, той батко ли ти или ти е брат, брати? Брат ми е. По-голям ли е? Брат ми е малко по-голям от мен, да. Значи той ти е батко, той се казва Васил Кунчев. Да, той се казва Васил Кунчев. Дядо ми носи четирите имена Васил Иванов Кунчев. Всъщност името Васил Иванов в този род много се е редувало от много поколения. Някаква история, която си чувал от малка или сега, която не е толкова популярна. Какво се случва с рода на Левски? Не знам много за нашата връзка с Левски. Това, което знам, е, че част от неговото семейство гонено. Бяга от Карлово в Габрово, последствие през Балкана в Троян, откъдето е дядо ми. Той после дошъл да учи в София стоматология, тук е останал. Така съм си появила аз. И в общи линии това е основното, което знам. Има някои спазни... Истечно, което никога не си парадирала и аз научих съвсем случайно. Виж, да парадираш с чужди заслуги. Защото знам от Янсен, че за Ботев са много съмнителни наследниците. За Левски има също много съмнителни наследници, но това е друга тема. Кажи ми само,
Случва ли ти се по фамилията нещо, някой да ти каже, бе, не сте роднини? А, да, питат ме понякога дали съм роднина на Левски. Днес си плащах сметките и дамата на гишето беше с личната ми карта. Каза, Кунчева, да не би да имате някаква връзка с Левски? Казах, да, имам някаква кръвна връзка. Ти каза, мъжа ми също, може ли да ви запозная? Той много иска да... Wow. Да открие други. А понеже кръстосвам разговора и винаги сме ограничени от времето. Ми кажи, какво? В този ред на мисли. Кога ще ме запознаеш с Асия, другата племенница на Левски, която е и другата редакторка на твоя прекрасен роман Реалност? Уважаеми зрители, Таня е една от прекрасните редакторки на романа ми Реалност. Да, имах тази чест. И не се познаваш с другия редактор. Не се познаваме. Прекрасната Асия. Да кажем далечни роднини, редакторки. И аз се обещавам роман да ви срещна. Е, какво по-голяма чест роднини на Левски са редакторки на моя роман. Ами ти умееш да подбираш хората около себе не, си. Не, привличаме се взаимно. Умееш да ги задържиш живота си. То това е сложното. Да се върнем на Чико Ксавиер. Ти гледали филма No Solar? Аз ви помолих да го гледате. Синоз Вемоз, да. Гледахме го. Нашия дом, уважаеми зрители, потърсете го, има го свободно в интернет. Правилно съм разбрал, че ти си седял като малък на крака на Чико Ксавиер. Сетава на коло до Чико Ксавиер, Куанд Крианс. Sim, porque minha avó fazia uma campanha de alimento. Моята баба правеше такава кампания благотворителна, непрекъснато. А тя имаше ли способности, твоята баба? И тя е била приятелка с него, много да, близка. Еля, ти ня абилидади специално? Ето един факт от мен е Диого. Minha avó foi uma das primeiras europeias a receber entidade espírita no Нещо, Brasil. Нещо, което го има само в Бразилия, може би малко ми е трудно на мен да обясня. Живи хора, които могат да приемат в себе си дух на починал човек. Ами вид баба му е, да, баба медиумство. Му е първата европейка, която успява да направи това нещо. Първата, не бразилка. И са били близки, ти като малък си играл в... Ели става... А имаш и спомен от хора, от много хора, защото винаги е обграден от хора. Се талембрава муйта женч перто де ели. Но и тогава е имало хора, които се съмняват в Чико Ксавиер. Тиня муйта женчке, тиня дуда. Е, у Чико Ксавиер, porque todo herói, ele tem... Не Jesus Cristo. Но е факт. Знаеш, че много често героите са неразбрани, нали, пример с Исус Христос, който също. Но кое е разбрано? Над 55 милиона тираж. Майски 55 милиона с либрос. Той е дал всичко за благотворителност. Ели дел тодо праза, женщи. Пра женщи. Мас уз ливрос до Чико Ксавиер са майз вендидос ну екстериор до ке ну Бразил. Книгите му са повече продавани в чужбина, отколкото в Бразилия. Из той има и романи, има и Елитиня, директни Елитиня писма от Астрал Сити. Тен у ливро, тен у филми тамбен, ке шама Чико Ксавиер филми, ке е история да вида дели. Също има филм Чико Ксавиер. Само да затворя темата, че наистина времето лети. В един от филмите, който ти ми даде да гледам, биографичен за него, още 60-те или 70-те години, той предсказва, че 2020-та НЛО ще бъдат разкрити. Ели фало, окей, Винчи, УФО, екстратерестриал. Какво се случва? Porque o Chico Xavier, не, ele fez... Аз задавам въпрос, на който си отговоря. Какво се случва? Или да, un poco pregunta retórica. Диого и Танче и уважаеми зрители, спомнете си 2020 в началото на телевизионната пандемия, CNN, Пентагона потвърдиха, Fox, всички големи и манипулативни телевизии показаха официално НЛО, разсекретиха записи, и категорични казаха, това е извънземна технология, това не е руско, не е китайско, не е американско. Разсекретиха записи официално от Пентагона. Така че Чико ще си научите повече за него от свободният интернет. Една интересна история, която Диего ми е разказвал. Много сме ограничени, понеже искам да направя още едно парче. Чико Ксавиер fez uma premonição, ele teve uma revelação antes de morrer que no ano de 2020. Той е имал такова разкритие, че през 2020 seria o ano da
Да, типо реновация умана. Ще бъде годината на подновяването на човечеството, т.е. като нещо съвсем ново, което ще се случи с човечеството. А мия кренса... Аз вярвам, мисля. Той почина началото на 2000-та година, 2004-та, ако не се лъжа. До измил и дойс... Ele, quando, някъде там в началото. Ele, antes de morrer, falou que ia morrer quando o Brasil tivesse feliz. Преди да почине, той казал, че ще умре в деня, в който цяла Бразилия е щастлива, всички са щастливи. И всъщност е починал Елнодия, ке в Бразил кампион мондиал. Кампион мондиал на Япон. Почива в деня, в който Бразилия става световен шампион по футбол в Япония и всички бразилци са изключително щастливи. Той почива точно в този миг. Диого, какво ти предстои? Запис с сленг, парчето Мой свят, което зрителите за първи път чуха. Ти приемаш покани на частни партита, национални партита. Няма да издаваме тайна, ти участва в един конкурс, който аз ти бях бодигард, който пропада, няма му споменаваме имената, че имаме договори. Ти отказа да подпишеш унизителен договор. Você falou que não vai assinar o contrato. Sim. И живота продължава. Българския шоу-бизнес е като всеки шоу-бизнес. Феодална система. Диого е свободна душа. Аз нямам търпение да чуя мастерирано парчето на сленг. Ти написа и песен. Ти имаш песен за България. Você escreveu uma canção para Bulgária? Къде мога да те намеря? Ти в Инстаграм си популярен. Инстаграма как ти е? Ди... Winner D, ние ще го изпишеме. Ти си доста популярен, та. Сета популярна. Публикува една снимка с Волен и му паднаха с хиляди. Паднаха, но пък имаше около 500 нови последователи. Добре, след тази снимка заедно с него. Да. Той казва, че тук ще умре в България. Ще живее преди това. Всекирия море, аки... Каза, не, че... Не, но кирия, но е вормо. Не, че иска да умре, ще умре тук. Иска да го погребем под някоя джанка в Родопите. Понеже имаме много вътрешно ведомствен хумор и едва се сдържа само като го погледна. Разкошни хора и такива хора ще продължа да ви показвам в шоуто Реалност. Ако има реклами, ако няма, ще си гледате повторенията. Танча, здравен съвет, защото сме към финала. Нещо ти като... Един скромен, хубав човек, без да сме доктори. Какъв здравен съвет би дала в това откачено време на зрителите? Знаеш, Ленко, вчера срещнах на улицата с Румен Бояджиев син, който ми е приятел. И си говорихме с него, естествено, здравна тема, защото музиканския бизнес много, много пострада, знаеш. Си говорихме с него, че всички около нас и около него и около мен, които се паникьосват от COVID, седат вкъщи, изолират се, всичките го изкараха. Хората, които не се паникьосват, все пак имат някакъв социален живот и позволяват на имунната си система да се поддържа в добро състояние, не са стресирани, не са... Знаеш, че имунната система трябва да има и някакъв досег до бактерии, до вируси, за да е активна, иначе тя се срива. Си говорихме, че всички, които много са се пазили и са изкарали ковида, а всички, които не се паникьосват и приемат нещата спокойно, не са се заразили. Радвам се, че все повече българи го разбраха. Да не се паникьосваме, да не изтерясваме, просто... В момента, в който се родиш, си изложен на хиляди вируси, бактерии, опасности и рибки, които влизат, нали, какво ли не... Слагаш презерватива и може да се къпеш. В момента, в който се раждаме, започваме малко по малко да умираме. Не е ли? Какво пропуснахме за него? Нека да няма тази паника и истерия. Той е прекрасен кулинар. Пропуснахме, че готви страхотно, да. Морето. Прави Brazilian cooking music. За какво мечтае Диого? Qual é o seu sonho? Ter saúde. За здраве. За какво мечтае Таня? За спокойствие. За спокойствие, защото когато ти е спокоен духа и душата, това позволява и тялото ти да е в добро състояние. Те са свързани. Разбира се. Те са свързани. Стрес е основен източник на повечето проблеми. Здравослов. Аз искам да ви подаря тези пъзелчета в знак на нашето приятелство. И спомен от нашата телевизия. Ето, вземи ги за Диого, искам да ви ги подаря. Диого, може ли за финал? Да. Let the music play. Синьо, само лески. Не си?
твоята песен. Представете си всичко това с прекрасна бразилска кухня. Еми, заслужил съм си го. Еленче, който пее зло, не мисли и освобождава напрежението за Бога. Отворете баровете, хората не могат да се забавляват. Благодаря ти от сърце, my brother. Еленче, благодаря за поканата. Винаги е тук, приятно с теб. Обичам. И ние така. И вие се обичайте. Ясен, не ти обичаш ли ме? За теб си мислят постоянно. И си в моите сънища. Бъдете здрави.